първия метър. Един километър. 2 км. 3 км. Yeah. 4 км. 5 км. 6 км. 7 км. 8 км. Продължаваме. 9 км. Продължаваме. 10 км. Първи подкрепителен пункт. 11 км. Около 12 км. Няма GPS. 13 км. Сминали. Близо сме от 14. Около 14 км. 14 км. Обърнем около 14 км. Близо до 15 км. Не остана. 16 км. Още път. Продължавам. Предполагам, че шуга някъде сме. 17 км. Продължаваме. Сега е бърза чаша, ще наваксаме малко. Би трябвало да набежаваме 18 км. 15, 18, продължаваме. Продължаваме спускането. Ясно темпо, трябва да сме около 19 км. 15, 19, още два, е! Привет! Приятна разходка! Не мога 20 км. 20! Yeah. 21 км! Юху! Успехме! Yeah. Мерси! 21! От 2 часа и 20. Целта е постигната. Yeah, 10 минути преди.